Зачестилите бракониерски набези в езерото Мандра накараха риболовните инспектори в Бургас да засилят проверките. Екипи на Агенцията по рибарство и аквакултури обхождат денонощно езерото, подпомогнати от полицаи и доброволци от Сдружението на ловците и риболовците. Само за ден са заловени над 30 бракониери. Положението в Бургас е сериозно. Утре от София ще потърся съдействието на жандармерията на национално ниво, за да може да се спре и да можем да опазим рибата. Топлите води, които се изливат в Мандра от помпената станция на Лукол, струпват рибата на куп, а това я прави лесна плячка за бракониерите. Набезите им са заплаха и за десетките защитени видове птици, които зимуват в езерото. Нарушителите са ловили риба без билет или са използвали непозволени средства. При хайките с пипани бракониери риболували в езерото през нощта, което е абсолютно забранено. Нарушенията, които се извършват в момента, са риболова с върлица тип парашутка, който е мрежев уред и по принцип е забранен за риболов. В момента върху тези пасажи се упражнява такъв риболов, че се варят много големи количества риба, с което допринася пък за обезребяването на самия водоем. Само за първите дни на януари инспекторите са конфискували над 1 тон незаконно уловена риба. Бракониерският улов е предаден на социалния патронаж в града и ще разнообрази менюто на домовете за стари хора и сираци в региона.